Здравейте, аз ще ви представя съпоставителен анализ на глаголите виждам видя и видец-увидец и комплементите им в български и руски език. Това е съвместно изследване с доктор Мария Овсянникова от Института за лингвистични изследвания при Руската академия на науките. Тя ще се включи, предполагам, след това за дискусията. Обект на изследването е употребата на българските глаголи виждам видя и на руските видец-увидец с подчинено изречение за съюзите, че да и как в български език и що, щово и как в руски. Например, когато вдигна глава, видя, че тя идеше към него. Он поднял голову и увидел, що она идет к нему. Като материал за изследването послужиха текстове от паралелния българско-руски подкорпус на Националния корпус на руски език, който може да се намери на Рускорпора, също така и на сайта на Великотърновския университет. За примерите, които са само на български или само на руски, сме използвали Българския национален корпус и Националния корпус на руски език. Бяха извлечени 742 двойки изречения или общо 1484 изречения за анализ. Целите на изследването са да се установят формалните съответствия между българските и руските конструкции, употребата на един или друг съюз или отсъствието му, употребата на причастие и други, да се регистрират систематичните отклонения от тези съответствия, да се търсят причини за несъответствията, т.е. разликите при употребата. По отношение на разпределението на съюзите, известно е, че и как български език, както и що и как руския, въвеждат предимно реални ситуации с преспозиция за фактивност на подчинената клауза. Такъв е примера. Миресив увидел как вздрогнал Бъзив, как резко он повернулся, как сърпнули изпод бинтов его глаза. Миресив видя как Гвоздев трепна, как рязко се обърна, как светнаха изпод бинтовете очите. Съюзите как в български език и съответно как в руския предполагат непосредствено възприятие на ситуацията, докато че и що въвеждат ситуация, която допуска и ментална обработка на възприемането. Добре, виждам, че съвестно изпълнявате службата си. Хорошо, вижу, що ви добросовестно несете служба. Съюзът «що ви» в руски език и «да» в българския се използват при преспозиция за неефективност на подчинената клауза, преди всичко при отрицание на глагола за възприятие. Нито веднъж не я видя да излезе на улицата, а он ни разу не видел, щоби она вишла на улицу. Съюза да в български език, разбира се, може да се използва и при реален статус на подчиненото изречение. По едно време през открехнатата врата видял ага бек да приближава към колибата. Изследването ни показва, че потребата на съюзите е обвързана и с аспектуалните свойства на глаголите. Аспектуалните отношения в видовите двойки се отнасят по различен начин. Български език като основен по-фреквентен се явява глаголът от свършен вид видя и той посочва достигнат предел. Руски език за предаване на общо фактическо значение, в частност в резултативната му разновидност, се използва глаголът несвършен вид видец, а свършения вид увидец означава началото на възприятие или възприятие на моментна ситуация. По силата на тази разлика на българския глагол видя често съответства руския глагол от несвършен вид видец. Тук има такъв пример. В малъка тя видя как няколко младежи роялисти стреляха от една елегантна кола. В малък я она видела как несколько юноши и роялиста стреляли из елегантна машина. Български език се наблюдава по-равномерна употреба с трите типа конструкции. Съюзът как е обвързан в по-голяма степен с несвършен вид в руски език и със свършен вид в български. Съюзите че и що, като най-немаркирани, са най-частотни в двата езика, а примерите с що в руски и да в български демонстрират най-ниска частотност. Глаголът виждам над 99% от случаите съответства на глагола видец.
Докато глаголът видя може да съответства както на свършения вид видеть, така да се предава и с несвършения вид видеть. Една от причините е тази разлика в структурните отношения. Конструкциите с как по-често съответстват на контекст с глагола видец, а тези с че с глагола видец. Като цяло, в паралелните изречения съюзът че съответства на съюза що, а как, разбира се, български и руски също се предават по един и същи начин. Макар и в немногобройни примери, понякога се наблюдава и съответствие на българския съюз че, на руския съюз как, което по-скоро явление с глагола видеть, а пък съответствие на българския как на руския що, по-скоро се среща при глагола увидеть. И тук има два такива примера. Първия имаме че конструкция в български, предадена с как на руски, с глагола видеть. Крива ручка пирал се рукой на спинку стула. Саша видел как дрожат у него пальци. Крива ручка се беше подпрял с ръка на облегалката на стола. Саша видя, че пръстите му треперят. И втория пример е с как конструкция на български и преводен еквивалент с що, съответно при глагол от свършен вид увидеть. Питата вече ни застигна и аз видях как поне 20 чифта очи изучават Джем и отбелязват влага в погледа му. Пита нагнала нас и я увидел, що по меньше мере 20 пар глас изучават Джема, различават слеза и в его взгляде. Изреченията с съюз «щобы» съответстват на българските конструкции с съюз «да», като повечето са превода е в посока от български към руски. Не съм го видял нито веднъж да влезе в заведение, я ни разу не видел, щобы он зашел в кафе. Да, конструкциите, които се появяват при подчинено изречение с положителен глагол, извинявам се, когато в главното има положителен глагол, много често се превеждат с причастни конструкции, с глаголите за възприятие в руски и обичайно такъв тип подчинени предикации назовават положение или преместване. Подходях дома, той ни увидела сидящи в саду Лизо, Нели и Виктор. Като наближи към къщи, той ни видя да седят в градина. Част от подобни употреби със съюз да в активни изречения без отрицание се предава с помощта на конструкции с останалите два съюза, как и що. Като отново при конструкции с как по-честотен е видец, при конструкции с що по-честотен е свършения вид увидец. От една страна, вие вярвате на свидетелите, че са видели Прокопи да влиза. С одной стороны, вы верите свидетелям, утверждающим, что видели, как Прокопий входил в отдел. Может быть, другие можем пропустим. В известна част от случаите се срещаше отсъствие на съюз в руски язык. Обичайно то се наблюдава, когато в българския еквивалент е използван съюза че, независимо от вида на глагола и от изходния език. Конструкциите с виждам, че съответстват на безсъюзна употреба в една четвърт от случаите, а с видя, че в една десета от случаите. Така усмихнал се он, вижу, ти неплохо потрудила се. Точно така, подсмихна се той, виждам, че добре си поработила. И в заключение, какви изводи можем да направим от проведеното изследване? Паралелен контекст на българските съюзи че и как почти винаги съответстват руските що и как. Глаголът виждам почти без изключение съответства на глагола видец, докато глаголът от свършен вид в голям процент от примерите съответства на глагола от несвършен вид видец. Една от причините е тази разлика в аспектуалните интерпретации на глаголите.
и употребата многочастотна в руски на общо фактическо значение с резултативност на несвършения вид. Глаголът видец в най-голяма степен съответства на видя в конструкции за съюза как, които в руски език силно гравитират около глаголът несвършен вид. Отношенията между съюзите да и щобо са значително по-сложни. Съюзът щобе в руски език се използва предимно при отрицателна форма на глагола видец и реален статус на подчинената предикация. На тези употреби винаги съответстват български конструкции със съюза да. А в обратната посока не можем да твърдим същото. Съюзът да се използва и при положителни главни изречения. С глаголите виждам и видя при реален статус на подчиненото изречение. И това е причината значителна част от тези употреби в разгледаните езикови данни да се появяват при превод от руски на български, където в руски език са използвани причастни конструкции с глаголи за положение или преместване, както имахме в примера видел их сидящими. Това също е изследване, което е част от проекта.